Партия Атака е поставена пред свършен факт при разпределението на стаите в Народното събрание, в които ще се помещават парламентарните групи. Това трябваше да се решава днес от представители на всички 8 партии в Народното събрание, както и да бъдат разпределени банките в пленарна зала. Оказа се обаче, че всичко е уговорено предварително, а самите АБВ имат обещана стая, от която не отстъпиха. Тази с прословутата кафеварка на Бойко Борисов. А на Атака просто бе съобщено, че ще се помещава в най-малката парламентарна стаичка, която до момента са използвали 2 секретарки. Повече от 4 часа представители на 8-те парламентарни групи в Народното събрание обсъждаха кой на кое място ще упражнява парламентарната си дейност. Кой къде ще сяда и коя стая ще получи обаче, вече било оговорено предварително. АБВ си е заплюла стая и не може да се мръднат оттам, така било решено. И накрая са казали, господин Чуколов беше всъщност на преговорите да каже. Просто казаха, ние сме управляващи, това сме решили, вие опозицията, това трябва да се съобразите с това. Ние естествено сме. Кой ви го казва? Красимир Велчев ми го каза това нещо. Огромно е нежеланието да се съобразят с каквото и да е. Просто нещата са решени. Говориш се как вчера са били разбрали за нещо и просто днешната среща използват някакъв претекст. Сега да седим просто се съгласим с тях. Ние от така не обичаме да се съгласяваме така без да кажем нашето мнение. Едно като коридор, че тя е скосена и абсолютно непригодна. Тоест има един вид, така упражнява се тормоз още в началото на парламента. Да, остават се стаите и реформаторския блок и с кабинет, и зампредседателски и така нататък. Просто получават несъразмерно повече неща. Аз им казах, че ще бъдем в една шатра тук. Наистина по-добре така да бъдем, отколкото някакви абсурдни варианти. Така че иска да не натикат някъде, може би там, където са. За нас няма значение това, защото целият парламент ще бъде наша стая. Може би при вас ще потърсим от време на време така да подгънем крак. Въпреки това, че патриотите още със старта на първия парламентарен ден ще бъдат пренебрегвани от Борисов и компания, не изневеряват на национално отговорните си активности. Те са предложили при тържественото откриване на 43-то Народно събрание българският патриарх Неофит да прочете молитва. Това обаче се отхвърлило, като сред мотивите на ГЕРБ и СИЕ било, че патриархът е възрастен и може да не иска. От ДПС пък реагирали с изявлението и главният мюфтия да се изкаже. Дружно отхвърлили и искането на Атака в първия ден на Народното събрание да чуем само българският национален химн, без този на Европа. Псевдопатриотите от Паричния фронт гласували с ГЕРБ срещу това. Така те дадоха да се разбере как ще се държат занапред в пленарна зала, след като официално се прегърнаха в безпринципна коалиция с Борисов. Пред камерата ни обаче загубиха ума и дума. Защо гласувахте за това химна на Европа да звучи в пленарната зала в първия работен ден? Няма да ти кажа. Моля? Няма да ви кажа. Няма да ти кажа какъв е този отговор? На депутат, на народен избранник ли е? Не. Ние наистина сме на улицата, но все пак този вид език може би трябва да се промени. Ще се промени ли? Ама ти всичко знаеш. Ти всичко знаеш, няма да ти кажа. Така ли ще си говорим още първия ден, журналисти и народни представители? Да. Ето, националистите предложиха да звучи само българския химн в пленарна зала. Вие решихте да пуснете и одата на радостта. Ще ми кажете ли? Какво правите? Забавлявате ли се? Някакви сценки тук, изнасяте сценка с Борче. Елате с мен да походим. Държа да ми кажете защо гласувахте така. Не съм длъжен да отговарям все пак. Нещо ще ми кажете. Ще се обадите на Валери Симеонов да го питате как да ми отговорите. Давай, приятно е да слушам. Заповядайте, госпожица Гита. Моля? Заповядайте. Аз съм в тая посока. Дадат някакво наред. Моля? Ще ходим ли заедно? Аз ви питам. Как ще ме питаш? На какво? Приемам оферти, ще ходим ли заедно? Така. Аз ви питам защо се съгласихте и защо гласувахте против настояването да не се пусне в пленарната зала химн. Ще задавате ли въпрос, защото съм в тази посока, че ми е много приятно? Въпросът ви е зададен, очаквам. Да, ще ви го кажа, давайте сме.
Доста голям шегаджия сценка, сборче, сценка на пешеходна пътека. Да не ви бутне някой автомобил сега, пък още не сте влязал в Народното събрание, пък тук ще ви сгази някаква кола сега на улица. Не може да се зарадвате на депутатската банка. Внимавайте, бъдете внимателни. Още преди началото на 43-то Народно събрание се показа кои са патриотите в държавата и кои са продажните пионки, чието действия ще бъдат ръководени от лични облаги и подчинение на Бойко Борисов.